пред пазен по диагонал. Идеалният вариант е срещу вълната. Срещу вълната. Половите така вървам, срещу вълните. Да полят вълните. Най-опасното, най-рискованото е вълната да тиква по борда. Може да пусне да обърна. Ние няма как да бъдем по друг начин, защото обикновено вълните се предпочитат като вятъра. И сега, ако тръгнем срещу вълните, като върви срещу вятъра, няма как да се случи. Прекачваш. Много качваш. Трябва да бъдеш малко. Удалечи ли сме се от бреговете? Не, да, хвала се на футболите. 7 без 10. Виждам някакво ветроходно лохо. Трябва да правим поворот.